Здравейте хора, идвам с едно бързо видео, да ви кажа, че не съм спрял с YouTube, а ще продължавам да играя. И сега ще играем само една игра на Brawl Stars с Mortis. Само знам дали нито нещо ще не е проблем. Нани. Нанито нищо не е проблем. Ужас. Аре, още една. Още една ще... 99! 999 купина стана с Mortis. Хора, много по-ме зареди да удара на този Mortis. Опа, чакай, че му удари тази. Малко. Оп! Много ти благодаря. О, как я идва. Не бе, защо ма... Ох! Бият ме навсякъде. Стига! Значи... Иска да са тиммейта с този геон. Хора, добре, ще спирам видеото и да знаете, че утре ще ви очаква едно видео на Fortnite. Айде, чао от мене.